Сега почваме. Това е ще трябва да път го навряхва в слънцето. Дори ги някъде да може да ги сложи. Моя път го навряхва в слънцето. Дай сега ще летиш и аз след това ще ги сложа тази. Вече тия тази се скочи от... Ти ги взе Санта Клаус в колелото 605. Това беше Батман. 11 часа през нощта. Аз съм Батман, бе, бати Вали. Да, това Батман ще се преби там пред нас. Какво стана? Тоста? Няма бензин, бе. Няма ток. Точно, бе. Чакай го малко. Надуй от аз последи ще се надуй. Това не, тия мотори палят без газ. Това ще ма. Точно тъй. На ниски обороти. Това не го тъй пали. Давай, бе. Чуфуци. Чакай, обратно ли запаля? Стой тук, стой тук! Абе, стой тук, бе! Надгорите ли? Адреналин. Адреналин съм. А така. Карай към магнит. Много обикаляш, бе! Магнит! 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 Някой може да дойде да го опъни отзаде. Няма да мръдни. Кон да го опъни мърда. Браво, Ваня! Такси! Браво! Това ми ден като пачи клипа в Америка и веднага ще махнат за българи. Те казах, това даровит народ ви трябва тук. Много го дигаш, дали ще му плаптам. Вземат вахната. Да, така, конструкция за марш. Или той го иде. Малай, спокойно. Оля, свърши ли масата? На втори подред. На втори подред. Как го закажи, че горе? Това мотор добре е да дигне. Вижте, като малко да зара. Трябва да го вземеш за физиотерапия. Е, такива остри завой, Вака. Те го да планира спокойно, бе. Какви ръчки не му прикиш? Така. Това е 7 мили херца, не? Ние по-старите кои бяха? И 12 ценера има. Той има ценерови диоди, само чистота единствено. Аз ще затигнеш ти още.
Добре. Айде сега кривате на работа. Видите место с команди. Абе, Ваня, успокой го, гледай да рязки команди. Тук има едни дилертанти, обаче може да ги среди. Така. Алина Сача, отгоре един мотор от смет. Трябва да го кажа. Ако на 200 грама лово, пак ще го отдам. Само иска по-як катапулта. Много към нас идва, трябва по-нататък. Отпусти го нагоре и заходи и срещу тебе го кацни. Добре. Идеално. Браво! Америка е наша!